съдил го. Ага. Да снимаш. Това си хубавичкото и ти сега се изражава. Трябва да си карат пари за шапки. Те шапки им са остарели вече, побелели от слънцето, дет правят глоби, гледай. Побелели са шапките вече. Вече избелели им шапките от слънце, дето правят глоби и трябва да си изкарат някой лев порт. Тоска върви като агент, като сягаш, че улицата е негова. Цял Берлин за него, негов брат, не. Как печели Германия? От глоби на хората на гърба.